за CSGO, първи епизод, първи сезон. Стартираме поредицата. Извинявам се, че спрях да снимам за Minecraft, защото ми стрих играта и си купих нов компютър, защото стария гръмна. Друго... В YouTube се пише Bulldog BG, старото име, много смоцано, защото не ми дава да смена името. И това е ужас. И когато го смена, ще ме търсите на Dark Wizard BG. Dark Wizard BG. Запомни го наизуст. Който иска да си купи CSGO, ще казвам нещото. Първо, трябва да се направи в Steam акаунт, ако си купува CSGO от Steam. После трябва да вкара там в една машина пари. И след като вкара парите, му дават един код. И с този код го вкарваме в Steam. И в Steam вече си избираш какво си купуваш. Добре. Ако спре клипа да. Мисля, че казах. Скиновете са най-лесното нещо. Ето аз имам на Некропус на пилешкия. Ако някой знае какво е пилешки. Добре, малеите са големи, нубове. Добре. Ако имате въпроси, пишете. И ако някой иска да играем заедно, нека да пише. Аз ще си дам скайпа, за който иска да играе. Вот, някой умре сам. Това е много тъпо. Да, момиче съм, ако се чудите. Просто ми харесват повече тия игри, а не... няма момически игри, това е лошото. Добре, ето ми го. Така, ако някой е от Видин, където аз живея, може да пише и да играем заедно. Или ако някой иска да си купува CSGO, може да ми каже. Какви нубове, бе. Така, затова не се представят. Мале, те са нубове, бе. Ох, мале, как ме килнаха. Имаме много килни. Добре. Ще се върна, когато почваме играта. Тук съм хора. Спрях клипа, защото терористите заложиха бомбата в последната секунда. И почнаха да горят. Добре. Ако моля да не хейтвате клиповете, всъщност вие каквото искате правете, мен ми е все едно. Аз снимам така колко да има абонати. И аз не се интересуват от мнението на другите. Добре. През стената. О май гад. You noob, guys. О май гад. Добре, те са на Б. What? Нямам още да видя. What? Къде стрелят, бе? О май гад. Shut up. Добре. Ще се върнем, когато почне пак играта, защото трябва да чакаме сега 40 секунди. Тук съм хора, терористите биха, контртерористите. Имаме си нашия скин. 5-7. Според мен 5-7 е най-доброто оръжие от пистолетите. Опа. О май гад, те са много големи лугове. What? О май гад.
как го килнаха този. Където се... Влизаме. Добре, излизаме, махме се тук. What? Добре. Новия апдейт на CSGO. Има ръкавици вече, това е много хубаво. Добре. What? Това беше про. Може да спре клипа, както казах или не казах, не си спомням, защото снимам с Bandicam и ако някой знае някоя програма, друга, която снима по повече време, или откъде мога да си закупя Bandicam на по-евтина цена, да ми каже. Добре, аз мисля вече да видим докъде стигна клипа, защото може вече да спрям. Тук съм хора. Ще ми извините, ако клипа спре, няма вече да поглеждам, защото ми лагва много играта, а в новия апдейт е много тъпо, защото ако не си умрял, ако не си умрял, как ме килнаха, майко мила, за първ път ми случва такъв кил, хора. Добре, ако спре играта по време, когато не съм мъртва и като влезна пак и те изключва от игра. И това е шибаност на новия апдейт. Иначе е яко, защото има много някакви ръкавици. Може да ми лагва, сигурно, защото отворих много програми и така. Ако някой не знае как се сърфира и иска да се научи да сърфира, може да ми пишете долу в коментарите, че примерно искате да сърфирате и ще дам скайпа ми и ще ми звъните да играем. Значи. Добре. Бихме. Но аз се опитвам да взема много килове, защото ако взема килове, ще може, мисля, че най-много килове, ако взема, ще спечеля кейс с ръкавиците или с новите скинове. Нищо друго. Ако някой не иска да се научи да играе, добре, CSGO може да играем. I'm pro. Не, това не беше про, това беше на късмет. Добре, някой да ми излезе. Добре, аз няма да излезам, защото видях колко много снайперисти има там. Може да ги вземем в гръб. Добре, както и да е. Ще съжалявам много, ако спрял клипа. Добре. Иска да е. Видяхме го. Добре, вземем един калашник. Омагет. Много се извинявам, ако не му говоря. Може вече да е свършил клипа. Но! Това беше най-тъпия кил в целия свят. Колко хил сте? Я видим. На 19, браво на мен. Добре. Здравейте хора, тук съм направих, видях, че клипа беше на 9:47 и реших да го спра и сега почвам на новия. Ще снимам, докато свърши това играта.
Искам само да съобщя, че когато играете на компетитив, никога не убивайте с отборниците си или не псувайте там на английски и някакви такива глупости. Или никога, когато играете на компетитив, не излизате от компетитив. Защото ще ви баннат като новак за 20 часа, а след това ще ви баннат за 6 дни. What? О май гад. Това беше много бързко. Как не знаех, че е там? О май гад. Аз всъщност знаех, но не мислех. What? Прости ме. Добре. Ето ги сините са Pasco, White Ninja, One умря, 216 жив. Дали се успее да биеме 1 на 4, възможно някой хакерче. Не слагайте по-добре никога хака, защото ако разберат за хака, защото някой може да докладва за хака. И когато докладва, и ако наистина имате хак, ще ви баннат за 1 година или за 2, зависи каквото реши създателят там, които държат играта, създали играта, зависи те какво решат там и конзолата. Отговоря пълни глупости, не знам защо казах това. Ви банват, на този, който те е докладвал, да, shut up noob. Те докладва на... говоря и аз, хора, извинявам се много за глупостите, които говоря. Значи, ако си хак и разберат, че си хак, те банват там за 1 година, 2. Или може да те махнат от играта, никога повече да не играеш, освен да си я купиш наново. И на този, който те е докладвал, и ако наистина имаш хак, на този, който те е докладвал, му дават кейсове, ключове, безплатни скинове, теб те бамват и някакви такива глупости, така поне разбрах, може и да не е така. Извините, не така да бъде. Хора, някой знае ли, ако добавя 2 клипа Ако снимам 2 клипа, ще може ли да ги добавя един в друг? Да пишете в коментарите и ако знаете. И ако ви е харесало видеото, може би се хареса го, ако искате. Ако искате, ми се абонирайте за канала. Ще сменя името на моя канал, The Dark Wizard. Какво беше? Аз забравих името, колко съм зле. И ако там след половин месец сигурно ще мога да го сменя, защото като смених името, ми пише, че вече мисля, че 1-2 месеца няма да мога да сменям имена. О май гад, какъв съм въобще. Айде, оканавката. What the fuck? Опа, аз не мисля, че си жива. Този клип няма да го спирам скоро, защото знам, че... Добре. Сега... Ох, леле, извинявам се за... Тук съм хора, извинете ме за паузата. Убих колко човека за тази игра. 3 мисля, че да. Добре, клипове поснимам. Добре, че съм го спрял, защото не знаех дали съм го спряла и викам, сега ще ме чуете за какви планички говориме. Между другото, че първи сняг на тези, които при тях има сняг. При мен идва, но слънцето изгря и сега всичко е във вода. За жалост не можах да направя един снежен човек. В следващото видео, защото те може да са 3 на CSGO, в следващото видео ще покажа моята стая с моя лаптоп. Как изглеждам аз. И така. Хора, аз много харесвам CSGO. И който иска да... Лесам, дрочка. Не умри, бе. Опитал цели си не умриш. Не!
Не. What the hell? Съжалявам за това. Добре. След секунда се връщам. Тук съм хора. Здравейте. Видим дали снима. Браво на мен. Снима. Виждате, контртерористите ме бият. И ще ми бъгне играта. Имах смет да ми бъгне. Ще вдара компютъра от земята. Не бъгна. Браво. Браво. Късмет. За първ път. Добре. Следващия епизод, както казах, ще си показвам стаята. И там оборудването. И за Коледа мисля, че ще ми подарят геймърска мишка и геймърска слушалка. Това е много яко. Но яко аз много обичам геймърските неща. Не, откъде ми бият? What the fuck? Извинявам се за Бория. Видях глато мангал. Добре, няма да имам най-много килове, за жалост. Стискайте ми повече да имам 5 кила за една игра. Няма шанс. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 9 човека са. Възможно. Възможно е, ако стегна. Скиновете на пилешкия и на АВП са много яки. И мисля сега за Коледа, като ми подарят геймърска мишка и геймърски слушалки там и парични да бъдат 100%. И мисля да си карам CSGO да си купа Dragon скина за това, за комбишеното. За МК1. Как да бъркам. МК4 има Dragon скин, който не ме кефи, ама има и МК... Чакай малко, сега ще видим. За... Ето е... 4. Инспект да видим. Ето е. С стикерите. Добре, ето ми го пилешкия Скорпион. Не, какъв Скорпион, 5 лева. Некропос, инспект. Това е хубав скин, е. Ето ми го ножа. Не, вие ножа го видяхте. Ето ми го лъка. Много хубав лък. И някой път ще си покажа и колекцията. Ножове, но няма да е днес. Всеки ден ще снимам клипове. What? I fuck this game. Ще го видим от извинявам се. Тук съм хора, извинявам се, ама тия нашите нещо много обичат да ми звънат. Добре, майче този клип ще приключва. Да, добре. Това беше от мен. Абонирайте се за канала и до скоро. Здравейте хора, това е продължението на Counter-Strike. 3 клипа подред и още не е свърши. Oh my god, guys. Момчета, чакайте често крито от CSGO и вече ми се бъркат думите. Имаме 12 кила, за жалост. Може да и повече да имаме. 13. И са някакви много слаби. Нубове. Ами то, защото са слаби, толкова много ни бият. Опа, видях някаква кръчка. Няма вече кръчка. Има ли някой? Видял го аз това. Къде съм зле, бе? Айде мри, бе. Третия. Добре, имаме 14 кила. 15. Окей, no проблем. Майко.
Извинявам се за трите поредици, но снимам с Bandicam the Best. 16 кила, браво на мен. Браво, браво. Добре съм. Опа. Който иска да се присъедини към клана ни ProBG, ето го е тук. Ето го, ProBG. Това и снимка на Маршмело. Едно момче така го измисли, защото харесва много как снимка. Снима, как пее, какви пение, какви 5 лева хора. Добре, как прави музика, трябва премиксове ли, там каквото прави. Маршмело. Айде. Нещо почна да ми лагва, за което се извинявам много. Защото сигурно лаптопа ми е понижена батерия. Спре. Не. Айде мри, бе. Майко, амън такива, бе. И са те снугове. Хора, ако бием този рунд, за да успираме да играем. Как ме килнаха с ноускоп, сега ще видим реплея. Може да не е с ноускоп. Не беше с ноускоп. Добре. Важното е, че имаме 18 кила. Да, дано да бият терористите. За да мога да си направя още килчета. Yes! Супер, хора! Късмет! Shut up, Russian idiots! Това беше много добро. Защо ми лагва, хора? CSGO въобще не ми лагва, нещо сега му става. Извинявам се за което. Сега дали ще успеем да направим няколко такива, 3, 4 или там колко са. Сега идвам хора. Тук идвам хора. Тук съм. Сега. Вот къде го видяхме. Ще успеем да деактивираме. Не. Добре, хора, това беше клипа. Колко спи. Сега, не дадох нищо. Добре, хора, това беше.